Оня да ми заказа какво ме поканише на къстър. Въртоглавият Стоянча, сега му казую Стенли Крейзи, и Петрунка, сега го кажу Софтли, и на другото Николичко Соки. И я рекла, айде, чуй ти, обеща се. И веде днеска да ви прикажем, що стане после као ти до. Разчорлико слякът, обустарате панталоне, стинете и отидо. Као лезо вътре, оно урневес. Една църномъжеста коколи очи пое бела роза. А до ню един нещо свири кука на акордеона, ма не га турил на груди, а на едно масо и враже по ню. И я улезо и седа на крайчък на едно масо там, на едно клупо. Погледа на масо вино, ама я вино не пием, оти мешина после ме прерижа и се уздризам, та си носи едно лимонатено шише с ликийцо. Пивно малко. Он играше оро, окаше, свърши орото и спроти мене седоше двете жени, дека са били по Англию. Петрунка Софтли и она Николичка Соки. И се усмивкую. И я си реко, Стеване, трябва да си джентлмен и да им направиш комплимент. И реко на Софтли, але леки, каква си убива, какво ти убаво лице, бело, певечете те убива и църни. Ако беше жив тия Леонардо да Винчи, те ще тебе да те нарисува, немаше да рисува оная другата. Джоконда ли е, Моконда ли е. Она не знаеше беше кое тия Леонардо, ама властта да е кеф. Па се обърнал към ту Соки. Ево е реко, а ти каква си убава така, све си имаш, груди. Това, ако е жив, роден, че ти изделя от камик. А и она не знаеше кой е роден. Така, бъшво не бейенди са камикът, ама я рекла бе от мрамор и она възприега така. Стаде бе малко, че са кеф. И они папа чеше да свиро бела ръза, они пасери пише да играел, а я дека пия мапчета за кръвното и ме кара на мочението отидо на повънка. И рекла, айде така и така съм оружника, чучто малко така, дека съм се и запекал, стар човек. И ка излезо, ка погледа вътре, урне, че се потепои от тия двете. Ватили се за косо и една спроти друга. Едната каже, мойче е Анкъл Стив, другата каже, не, он повече мене рекше, он че е мой. И я погледа, реко, Стеване, нищо не те пере, а бега усвет оти, тука че стенюе, що не трябва да стенюе. И лъка по лъка си отидо дома. Као лезо дома от двор, запе портото с един кулъц, улезо дома, върли едно сирово месо на Борчо. Он го изеде и се настърви, оти имаше и кръв у njega. Я му реко, Борчо, пази, оти матер си е бал. И он изчубричи уши и цял същил портото. Я улезо вътре, оно стевиняло вече. Ама, и студено. Ама една запали печкото, оти реко, че мино, че види дека излази пушек от комината и че ме налету. Та имам една таква малечка печка, дувалка, включил. Не знам колко ли че ме отдер тия от енергото, ама на студ не се седи. А и ламбо не пали. Оти, че е светна лампата, они че виде. Запали свечо
и се облеко се и се уринал креветата. Зависи с църките. И преко нощта на 2-3 пъти борча лая цвръсто, ама нищо нема. Най-утро я стадо и погледах да погледам така преко пенджерът и гледам уни двете се върнули под руку и се вищу и ме кеф. Ама ме подминуваше нашето ижо, моето ижо две и си реко гледай какви са жените. И вчера очите си поваде да наске топ ги недели. Ама това жената човек не може да я разбере. Яка бе млад, търче по женете, търче един месец, додека мине месец дъна, додека она кандише на нещо. А сега Анкъл Стеван, че е мой анкъл, се реква, моя какъв анкъл Стеван, да съм по-мал, че видите, що е ваше, ама само године. Те така мино и тия блъстърли, не мога да го сгодим бъж, ама оно се напуни с такива думи. Добре, че я поназнаем малко английските, така се сетиш защо оратиш, какво е, що е. Та некой от групото беше писал, двоица ли, троица ли, река бай Стефане, вземи нещо така на видео орати, да чуеме какво е трънски оти. Он беше рече така, он учен, ама не е трънчанин, от някъде другаде, не знам. И рече, епистоларно не може да вникнем в тънкостите на трънският говор, но вербално ще бъде по-добре. Я тражил речник, що е вербално епистоларно, вербално било да оратиш. Я да изорати, дали са разбрали, дали ще има реши, дали на вас ще рекши. Това ама я бе дал дума и реко, че го направим. И се обади на тия, декато са нашите началници на групото, и реко те така и така, они сакали, може ли, они реко ще може. Те да не ga избришу, да ga пуще, да не ga писуем. А ви го каза така. Айде здраве на сви.